Господин Димитров, как ви се стори това с Милан? Това тежко поражение. Въобще вашия коментар за срещата? Come lei pensa per la partita di oggi contro Milan, una sconfitta pesantissima? Да, като поражение е неприятно, разбира се. Сега и да обяснявам, че резултатът не е заслужен на фона на качеството на играта между двата отбора, е смешно, разбира се. Но въпреки това смятам, че нашия отбор не заслужаваше такава загуба. За мен беше доста обидна. Veramente era una sconfitta disastrosa come risultato, però adesso per spiegare che secondo me il risultato non dimostra quello che è successo al terreno, sembra ridicolo. Кирил. Господин Димитров, поне според мен и двата отбора си бяха написали доста добре домашната. Не можахте да се изненадате с нещо, но как вие си обяснявате тези тънки грешки в отбрана, които на практика доведоха до този резултат? Ами аз си го обяснявам най-вече с това, че отбора на Милан играе в паренство, при тях игровия ритъм е съвсем различен от нас. Ние знаете, че от 14 декември сме изиграли официална среща и може би тези тънки моменти, тези малки моменти предрешиха срещата. Ключовият момент беше примерно последната минута на първото полувреме, фъгловия удар, който допуснахме, липса на концентрация, допуснахме гола. След това, да, шанса не беше на нас страна, това го има в футбол, нали, гредата и там положения други, които можехме да реализираме. И за мен вече втория най-важният момент, който за мен се предреши срещата, това е вече дуспата, която направихме дуспа ненужна, без да има някаква опасност за гол и така за мен е необяснимо просто решение. La domanda era che nessuna delle squadre ha fatto qualche sorpresa ad altra. Come si può spiegare alla fine questi piccoli errori che hanno portato il risultato disastroso? E la risposta, secondo me, il problema è venuto nell'ultimo minuto del primo tempo. Fino a questo momento abbiamo giocato abbastanza bene, nell'ultimo minuto non eravamo attenti su questo calcio d'angolo, abbiamo preso un gol nell'ultimo minuto che ha influito moltissimo sulla partita e sulla squadra. Poi il punto più importante era nel secondo tempo, quando abbiamo fatto un rigore che non c'era nessun bisogno del nostro giocatore di fare questo fallo, di fare questo rigore. Poi 2-0, già tutto andato perso. Веско, заповядай. Може да кажем, че едно от малките хубави неща е, че Светослав Ковачев получи шанс да направи дебют в Европа в такъв матч. Да, може да го читаме като положително, като факт. Нашия юноша, разбира се, дарахме му шанс в такъв важен матч, но вижте, аз смятам, че имаше и други хубави неща в нашата игра. В повечето игрово време ние бяхме напълно равностойни на отбора на Милан. Пак ви казах, тези тънки моменти, това е вече липсата на, т.е. присъствието на класа в футболистите на Милан и това е липсата на игрови ритъм при нас, което беше за мен най-важното, концентрацията в тези моменти, които се реши среща. Иначе като поведение, като начин на игра, смятам, че нашия отбор не стоеше лошо, въпреки така резултата огромния, което се получи в края. Un punto positivo era in questa partita per Ludogorets, c'era che ha giocato per la prima volta un giocatore della scuola del settore giovanile di Ludogorets, Kovacev, però l'allenatore ha detto che non è solo questo il punto positivo, c'erano anche altri momenti interessanti che ha fatto Ludogorets. E poi per spiegare la sconfitta si deve dire anche che Milan è una squadra grandissima, poi il fatto che noi non abbiamo giocato gli ultimi due mesi e siamo fuori ritmo di gioco e loro sono nel campionato, giocano ogni domenica, ha dato anche influenze sulla prestazione della nostra squadra e sull'esito della partita. Господин Димитров, може ли тази загуба да се отрази неприятно и в първенството, тъй като сте много близо до отпадане, макар че в футбол стават чудеса? Сам казахте, че подготовката е била така почти водена главно към двубойте с Милан. Possibile che questa sconfitta potrebbe dare influenza anche sulla prestazione della squadra nel campionato interno della Bulgaria,
visto che tutta la preparazione è stata fatta con lo scopo di la squadra di arrivare in condizione migliore per la partita di Europa League. Не, надявам се да няма отражение в поведението ни в първенството. Те са различни неща. Единият матч няма нищо общо с другия. Аз никой не съм казал, че подготовката е ворим изцяло в цяло спрямо матча с Милан. Напротив, казал съм го, че за мен е важно и първенството, и матча с Милан. И така сме направили, че отбор да бъде подготвен, нали, в целия пролетен полусезон, който предстои. Смятам, че матчовите са доста различни. Да, това действа на самочувствието. Но все пак не забравяме срещу кого играем, какъв е отбор на Милан и в какво състояние се намират те и ни в какво състояние се намираме. Така че за мен е алогичен беше резултата, но така, победата заслужена. Le partite in Europa e nel campionato interno sono proprio diverse, sono stati sempre diversi. La preparazione non potrei dire che è stata fatta solamente per arrivare a questa partita dell'Europa League, ma abbiamo fatto una preparazione che è dedicata a tutto il campionato. Ho sempre detto che per noi importante non è solo il campionato, è anche la nostra prestazione nell'Europa. Quindi non penso che questa sconfitta, che è risultato grande, ma il gioco non era così così male. Non dimentichiamo che abbiamo giocato contro una squadra grandissima come Milan, quindi spero che per il campionato andiamo avanti in modo migliore. Ян. Окей, Лудогорец загуби като резултат, но кое е положителното, кое е позитивното, което може да извлечете като игра, като представяне? Това първо, и второ, няколко думи за дебюта на Якоб Шверчок. Ами вижте, аз казах, че ние ще се опитаме да се надиграем с отбора на Милан. Ние изневерих на това, което казах. Напротив, ние от първата минута видяхте, че започнем да играем с една висока преса противниката половина. Играхме максимално открито, търсихме положителни резултати, имахме своите моменти, даже при 0-0, което Светчок изтърва това положение с глава. Това го има, разбира се, във футбола. Смятам, че в повечето игрово време стояхме добре. Въпреки, ви казах пак, лошия резултат, огромен, бих казал, на фона на играта, но като първи матч, като кондиция, като така движение, смятам, че съм така доволен от това, което показаха нашите футболисти. Задоволително на фона на, пак казвам, на един отбор, който играе в ритъм и който играе изключително тежки матчове, като матчове срещу Ювентус, Рома и така нататък. Не изреждам в какво състояние са те, какъв шампионат играят те. Затова смятам за това, че има и положителни неща от играта ни в днешния матч, като махнем, разбира се, резултата. А относно дебюта на Свирчук, аз казах, че той започна доста късно подготвителния процес с нас и то беше видно това състояние негово в физическо отношение. Смятам, че той трябва да добави повече кондиция и качество и ефективността в неговата игра ще са повишени. Oltre il risultato malissimo, c'era qualcosa di positivo nella partita di oggi? La domanda. La risposta era che sì, non, c'erano anche delle cose positive che ho visto, sempre parlando del fatto che giocavamo contro una squadra molto forte che gioca tutte le settimane contro le squadre di altissima qualità come Juventus, Roma e altre. E noi abbiamo giocato la prima partita dopo due mesi di sosta. Io ho visto delle cose positive nella condizione della nostra squadra, alcuni movimenti positivi. Abbiamo visto anche il nuovo giocatore Svirchok, che ha fatto bene e migliorerà ancora con l'andamento della sua preparazione. Dimitrov, smettete che in un certo modo si giocava lì sega nei vostri futbolisti, questi costanti pisani e pisani, che vedete lì, Milan è in crisi, Milan non è questo отбор, който е бил преди години, а реално говорим за един от грандовете в европейския футбол. Но пенса, че c'era un po' di inganno, perché si diceva prima della partita, si parlava e si scriveva sempre che Milan quest'anno non è in condizione buonissima e quindi forse questo ha dato qualche influenza sulla prestazione del gioco di Ludogorets. Вижте, Милан си е Милан.
сега да изреждам и успехите и титлите, които е постигнал през годините, това е марка запазена. Да, в началото на първенството отбора на Милан не тръгна така, както всеки очакваше, но знаете, че един отбор с лятна селекция 200 милиона евро, с качества на футболисти, които да не изреждам по единици, няма как да не е ниво, да не е класа. В никакъв случай аз не съм се заблуждавал от това, което се е пишело по вестници, защото аз мога да преценя потенциала и качества на отбора, срещу който играем. А беше и въпрос на време в играта на Милан. Видяхте и техните резултати в последно време какви са. Просто беше нужно време, за да се стиковат нещата в отделните звена и линии и да свикнат самите футболисти помежду си. Смятам, че Милан ще дига своето ниво и в бъдеще в шампионата. Milan è sempre Milan, una grandissima squadra. È vero che all'inizio del campionato avevano alcuni problemi, però poi dopo una selezione di 200 milioni di euro prima di questo campionato con giocatori ad altissima qualità, avete visto che anche gli ultimi risultati della squadra sono buonissimi, sono positivi. E secondo me questa squadra andrà avanti ancora meglio, quindi io non ho mai pensato che andiamo a giocare contro una squadra normale, ho sempre saputo che giocheremo contro una grande squadra di Milan. Помене. Господин Димитров, интересно ми е Козмин Моци, извини ли се пред отбора, той понеже призна грешката си за дуспата, какво казва вътре в съблекалнята? Cosmin Moci ha detto che veramente ha fatto un errore facendo questo rigore. Ha detto qualcosa nello spogliatoio dopo la partita. Не е важно какво е казал събеканата. Просто момчето наистина осъзна грешката, но това е част от футбола. Грешки се допускат и ще се допускат в бъдеще. В никакъв случай вината не мога да съдим само в Моци. Станало е. Днеска той е сгрешил, друг мач, друг ще сгреши, но пак казвам, трябва да сведем до минимум такива грешки, защото срещу такива силни отбори като Милан, тези грешки наклоняват везните в едната и другата посока. Non è interessante cosa ha detto il ragazzo nello spogliatoio. Lui ha visto che ha fatto un errore stupido, però se non sia lui sarebbe qualcun altro. Gli errori si fanno. Quello che dobbiamo fare meglio in futuro è di cercare di evitare questo tipo di errori. Въпроси от страна на италианските колеги? Ci sono delle domande da parte dei colleghi d'Italia? Няма. Благодарим ви за вниманието и приятна вечер. Grazie.